Лекарите понякога са пациенти. Затова днес тук при нас е доктор Дамеска, която може би познавате от други наши видеа. Доктор Дамеска ми сподели за един нейн проблем, а именно скърцане на зъбите през нощта. Тя не го е забелязала проблема, но нейният приятел е споделил, че през нощта тя напряга долната си челюст и скърца с зъби. А именно днес ще предприемем терапия с оноботулинов токсин тип А, а именно Бокутюр. За да може да очертаем правилната зона, спускаме права линия от трагуса към ъгъла на устната. Молим пациента също така да стисне зъби и така очертаваме предната линия на масетера. Масетера е този мускул, който виждате тук. В него ние ще инжектираме ботулиновия токсин, а именно Бокутюр. Идеята на нашата процедура е да релаксираме мускулните влакна, така че през нощта, когато тя стиска зъби, да нямаме прекалено напрежение върху зъбите. Освен това има и естетичен ефект. При някои пациенти, особено при жените, когато те не искат да бъдат подчертани твърде добре